Рада съм. Здравейте отново, приятели, уважаеми родари. Искам да ви обърна внимание, тъй като дълги години се занимавам и водя борба за нашето право на идентичност, на собственото си име, със собствената ни история, за да можем и ние, родарите, да вземем достойното място, което ни се полага в българското общество, а не да бъдем третирани като цигани под чужд знаменател и фактически да бъдем обезличени от българското общество, както и до сега. Жалмата ми е от 14.06.2010 година. До Комисията за защита от дискриминация. Много неща имам, които съм писал, много молби. Просто искам да ви запозная с тези молби, с тези мои жалби, за да видите какво съм писал, кого съм сигнализирал и защо до ден днешен няма никакви резултати. От Димитър Георгиев Маринов, председател на АБРБ, Асоциация на властите родари в България. Така. Господа, като представител на една компактна етническа група в България, родарите, поставям на вашето внимание недопустимото дискриминационно отношение на почти всички власти в България спрямо нас. Какво имам на предвид? След демократичните промени в България, почти за всички етноси, официалните власти изнесоха информация за техният език, произход и култура. Представители на почти всички етноси, като турският, арменският, ромският и други, бяха допуснати до почти всички сфери на политическият, икономическият и културният живот на страната, без да кара същите да крият и срамуват от собственият си произход. Знаете каква финансова подкрепа получи ромската етност под формата на проекти и програми, които в по-голямата си част бяха откраднати от техните барони и български помагачи. Господа, за съжаление за нас, родарите, до ден днешен в България не се прави нищо. Още през комунистическият период на България до ден днешен родарите са третирани като роми, цигани. Това не отговаря на истината. Майчиният език на родарите не е хинди, а румънски. Ние, родарите, бяхме принудени да се срамуваме от собственият си произход, тъй като циганин е нарицателно в България, а и в почти целият свят. Аз питам, ние, родарите, като граждани на европейска България, нямаме ли право на собствена идентичност, да знаеме собствената си история и произход, да развиваме своята култура? За мое най-голямо съжаление, ние бяхме лишени от всичко това, тенденциозно от българските власти с цел духовното ни унищожение. Тъй като в България не се излага никаква достоверна информация за нас, ние до ден днешен оставаме непознати за българското общество. Чувстваме се като незаконни имигранти в собствената си страна без документи за самоличност. Господа, ние, родарите, сме честен и трудолюбив народ. На времето нашите хора са работили в почти всички сфери на икономиката на тази държава, като фабрики и заводи, строителството на пътища, в земеделието, бившите ТКЗС и животновъдството. След унищожаването на горепосочените производства чрез грабителска приватизация, хиляди родари останаха без работа на произвола на съдбата, тъй като за официалните власти
ние не съществуваме до ден днешен, не бяха взети почти никакви мерки за алтернативна заетост на рударите, които умеят само с труд да се изкарват прехраната. По време на демократичният преход в страната, който в много случаи е определен като престъпен, с което определение аз съм напълно съгласен и на който краят не се вижда, жизненият статус на рударите започна стремглаво да пада надолу, докато в момента е стигнал дъното на физическото оцеляване. Хиляди рудари бяха принудени да емигрират в чужбина, като Гърция, Италия, Испания и други, за да работят в строителството и земеделието. Поради световната икономическа криза, която засегна най-много горепосочените държави, рударите пострадаха отново най-тежко. За тях в момента няма почти никаква надежда. Господа, обвинявам българските власти в дискриминационно отношение, граничещо с геноцид срещу рударите в България. От една страна, българските власти лишиха хиляди български граждани от собствената си идентичност. Та те не знаят нищо за своята история и произход. От космоса ли произхождаме? Ако е така, да ни посочат от коя планета сме дошли. Напомням ви факта, че когато преди 2 години се борех да въведа в училището на село Игнатиево СИП изучаване на майчиният ни румънски език от нашите деца, и поради възникналите проблеми бях сигнализирал вашата комисия за помощ, за което много ви благодарим. Правя една скоба, за да обясня по детайлно. Бях въвел по моя инициатива с голямо усилие, с голяма борба, нашите деца да изучават в училището си майчиният ни румънски език, който в момента се нарича румънски, признати в света, но иначе по принцип това е дакомизийски език, но както и да е, въведах румънски език, само и само нашите деца ние да си запазим езика и да бъдем разграничени от ромите. С тази цел. Да видят хората, че ние си изучаваме майчиният език е румънски, не е хинди, не е цигански. Но срещнах огромна съпротива от властите, по-специално от директора на училището, от учителите. Директор ми беше, госпожа, беше ми забранила да стъпвам дори в училището. Ходиха по домовете и заплашваха родителите, че ако се пуснат децата на училище, защото трябваше да подписват родителите, че дават съгласие децата да изучават румънски език. Просто децата им ще имат проблеми в училището. По този начин имат големи проблеми и се принудих да сигнализирам Комисията в защита от дискриминация, която беше изпратила техен представител да се запознае на място с проблемите и представителя излезе с заключение, че ние имаме право. Ето, продължавам. Дори директорката беше заплащена с дело, с съд. Аз бях канен в София да давам допълнителни указания срещу нея, но аз спрях. Просто не искам да как да кажа, да създавам конфликти. Просто поисках госпожата да разбере, че нищо лошо няма в това. Нещо децата се изучават майчин език. Дори стигнем до разбирателство с директорката, дори в близки отношения, като приятелство. И нашите деца някъде към 3 години изучаваха. Имаше час по румънски език в 72 часа, но за съжаление майките на децата просто не искаха в Игнатиево. Не даваха съгласие под влиянието на циганите. Но това е съвсем друга тема, в която ще се спра по-нататък. И никаква помощ от Румъния. Никаква помощ. Ще се спра и на това нещо в други видеа. Целенасочено се прави от румънска страна.
Но да продължа. Изпратеният от вас представител в община Аксаково, госпожа Фикри, за първи път узнаваше за нашето съществуване. Има хора, не знаят какво е това. Какви са те с родари, какво е това? Какви са те с хора? Хората не знаят и се очудват. Как може в България да няма информация за нас и то достоверна? Да, интересно, той е Божидар Димитров, всички цигани. Той какъв е, той дали ще може да се определи етническия происход, аз го гледам трудно. Но нас за най-лесно така да ни унищожи цигани. Как може? Как може? Това е престъпление. За ваше сведение, само във Варненска област рудари живеят в следните населени места: Игнатиево, Аксаково, Въглен, Изборско, Любен Каравелово, Неофит Рилски, Кипра, Демня, Повеляново, Белослав, Старо Оряхово, Горничев и още много други. Господа, искам да ви алармирам за опасността, която е надвиснала над рударите в България. От една страна за духовното им унищожение, а в днешно време е поставен под въпрос и физическото им оцеляване. Поради липса на никакви доходи от никъде и поради пълна незаинтересованост на държавата, хиляди рударски семейства са обречени на гладна смърт. Това не е така, не го говоря така. Това е самата реалност. В райони, където абсолютно няма никаква работа, нашите рудари просто нямат шанс да се намерят работа. Много деца остават по улиците, много хора си губят и домовете, чужди държави, и там е трудно с намирането на работа. Просто много тежки ситуации съм виждал. Което ми се струва, че не е допустимо в съвременна европейска България. Затова се обръщам към вас отново за помощ, защото много пъти сте се отзовавали положително на моите молби. Тъй като сме парламентарна държава, моля въпросът за рударите бъде поставен незабавно за разглеждане от парламента, като се надявам за вземане на спешни мерки за спасяването на рударите. Защото, господа, да не се стигне в бъдеще до прецедента България като страна, членка на Европейския съюз, да бъде съдена от Европейския трибунал за извършване на геноцид, престъпление срещу човечеството, срещу една част от собствените си граждани, рударите. Считам, че молбата ми ще бъде удовлетворена. Молбата ми не беше удовлетворена още 2010 година. В заключение, какво да кажа, господа? Много е тежко състоянието на рударите. Ние сме една неделима част от българското общество. Честни граждани, хора, които сме работили цял живот. Нашите родители са работили по 30-40 години трудов стаж навсякъде, във всички сфери. Аз съм упоменал тук. Не е справедливо българското общество, българските власти да постъпват по този начин с нас. Аз ги питам с какво сме заслужили това нещо. Как? Защо под един занятие с циганите? Никаква връзка с циганите нямаме. Нищо против тях. Нищо. И те имат право, както другите етноси. Но защо ние сме скрити? Защо истината за нас не се изнася? Ние сме най-честните български граждани. Ние обичаме тази държава. Ние сме работили за тази държава. Нашите прадеди дори са участвали и във войните, във всички войни в тази държава. За свободата на тази държава. В заключение, ще се обърна към нашите родари на родния език. Родарилор, лупта е мулта гря.
Se face mulți ani de când mă lupt pentru dreptul nostru. Una, vreau să vă rog pe toți. Nu vă gândeți așa o țară, când sunteți așa de una împreună, vă adunați așa, o strângeți. Gândeți așa pe treburile astea, pe dreptul nostru. Ce suntem noi, rudarii, în Bulgaria? În momentul ăsta, așa, cea mai greu din toți. Pentru ce? De ce nu se vorbește de noi? Vă rog mult, nu vă uitați limba. Asta e limba noastră. Limba asta e pașaportul nostru. Limba asta spune cine suntem noi, că nu suntem țigani. Asta e cea mai veche limbă și cea mai bună limbă. Limba tracilor. Nu vorbesc cu copiii numai bulgărește, mă, fraților. Mă uit, mulți rudari. Bă, el nu poate să vorbească bulgărește, începe cu frațul, cu copiilor, nipoță. E la prideadu, e la pribabă. Ce e asta, mă? Ce e asta, mă? Ce credeți voi că nu se învață bulgărește copiii ăștia, mă? Învață și bulgărește și 5 limbi, mă. Dar învățați-l limba asta, mă. Asta e limba al părinții noștri cu mii de ani. Asta e limba noastră. Cu limba asta trebuie noi să ne lăudăm, să ne spunem între lumii. Limba asta ne spune cine suntem, mă. Când ne rușine nouă, pierdem și limba, cine suntem noi, mă? Vedeți că nimeni nu are de nimică, mă. Învățați-o copiii să vorbească limba, mă. Învățați-o copiii să se laude cu legea, cu neamul nostru, cu rudele noastre, mă. Noi suntem rudari, mă. Noi suntem rudari, mă. Ai noștri să spune rudari peste tot, mă. Peste tot ne are, în Gărție. Peste tot în Turcemia. Unde ar fi să deci când zice rudari, peste tot ne spunem rudari. Traci toți au fost traci, suntem traci. Ei au fost la multe, cum să zic, bulgarii zice plemena, nu toate rudii. Da, zice rudi, plemena se zice rudi al nostru. Când da, ne spunem rudi, mă, zice neamuri, toți suntem frați, toți suntem într-un chioc. Da, ne zicem rudari. Tracii ei dintre ei se spunea rudari la vremii. Și a rămas numele ăsta, rudari. Noi spunem cupanari, când te găsești cu cineva, vă găseți cu cineva, ziceți cupanari să-și mă, ziceți rudari să-și mă. Asta nu vă gândeți o țără. Le-un gorsar zicem, ursar să-și tu, mă. Cum ne spunem? Rudari să-și mă. Nu vă uitați limba, mă, fraților. Vorbeți cu copiii să se ăsta, cum zavracii vedeți țiganii, mă. Păște tot limba lor vorbește și a ajuns mai sus de noi. Turcișei. Toate legile să știi limba, a ține la limba lor. Noi am vezi o copii de tânări. S-a ajuns, le rușine Cupanarski, nici znam Cupanarski face ei. Разбира мама, не мога да говоря și mare laudă-i vine. Mă, cine sunt tu, mă? Cine sunt tu, mă? Tu sunt Nimilea, mă. Cine sunt tu, mă? Ne cu bulgari, ne cu țigani, ne cu Nimilea nu te are, mă. O aidarea când se arește din Sirin, are ce să face cu ea, mă, mâncă lupii. Ce facem noi? Ne gândim o țără? Oameni bătrâni, le vezi, oameni în ani, mă. Cu nepoțul bulgărește vorbește, mă, să frânge limba. El nu poate să vorbească, începe cu copilul lui să vorbească bulgărește. Copilul ăla zice, bună ziua, să zică pe al nostru. E ce aștepți din copilul? Mă nipomi când crește copilul, că de el țigăni ce face? Copilul rămâne și el să bine într-o sopucii. Dă ce cine? Noi sungră când nu avem de oameni, lumea nu ne are de oameni. Înțelegeți o treabă asta. Sculățul, sungră nu pot să fac. Câți bani am dat împăzănat la mine, câți ani de... Iete, asta e veche de 10 godină am trimit o cărți. Acum auzi eu cineva pe Facebook, să facem. Ce să faceți, bă? Bani de pâine n-avem. Merem unde s-o apucăm, eu sunt în Germania. În Grecia am lucrat 15 de ani, pe 15 godini, pe Bogrești. Am venit aici. Nu pot să fur, nu pot să umor, nu pot să fac. Nu sunt cu care cu lucru pot să-mi scos pâine. Aici am venit la vremea anii mei, am venit în Germania. Și iar cu lucru muncesc să scos ceva. Dar singură nu pot să fac, nu fac pentru mine. Singură nu putem să facem nimic. Toți trebuie să ne sculăm. Ajunge, destui trebuie să ne învățăm limba copiii,
Este nepotul meu, îl vedeți, uite cum intră. Prima am învățat turmănește pe limba asta noastră. Bulgărește și perfect, grecește a vorbit perfect, acum învață și limba germană. Am învățat și limba, el și limba noastră. Așa e moșcu. Da, așa e. El să știe limba pe ea. Și cine? Eu, dar cum îl învăț? Cine el? Când te iasă în ziua, să găsești cu un țigan, cu un german, cu un turc, cu un franțuz, cu ăsta, tot omul să laudă cu legea lui și el să laudă. Și el știe cine. Nu să stai cu capul aplicat. Asta vreau să vă spui. O să am încă, așa, deci ce o să vorbesc? Că am au oameni care zis că și nu pot să vorbesc, că sunt în școală, că ce nu am scris, că eu scriu în limba latină, ete bulgărești am scris, astea sunt grămile scrii, la европейские съюз am mânat, o să și acolo și am mânat. Treaba ce primul, să nu ne uităm limba, să nu mai ne fie rușine de că suntem rodari. Spuneți toți că suntem rodari. Asta e. O să iasă dreptul pentru noi, să ne adunăm, să facem așa o treabă, să facem o scripsoare până la европейские съд за защита правата на защита на правата. Are așa съд, tribunalul европейские, în Bruxelles, să facem o plansoare până acolo, ca să poate să iasă dreptul nostru. În Bulgaria nu avem putere, înțelegeți. Am muncit multe treburi, nu se face. N-are. A făcut la vreme o parte rodolubii, s-a făcut cu țăganii, s-a mișticat, a făcut câțiva ani din ei firme, metru s-a făcut, nu știți, două vorbe să zică, de nichirea. Izvor scoare unul cu met, de nimichirea lui. Al nostru, Iulian din Cifricu, tace, unde e rodolubii să saidă, să rea pe sus? Ce-a cu rodolubii? Ne-am mișticat cu țăganii. S-a făcut firmele, au intrat meturi, savetnici, ni gramotnici, de nichirea lui. Făcea și bulgarski grajdani când făcea la vreme. Eu le întrebam, ce făceți ăsta? Noi suntem bulgarski grajdani, bulgarski europei, ce făcea și acolo și atât. Infrastructura asta și să zic, infrastructura și că pe infrastructura cine o are de deoabă? Ăla să face savetnic, Ivania din Derventu. Savetnic care l-a făcut met. Sredul obrazoane l-a scos în Cozliu. S-a dus la plătit bani, a scos sredul obrazoane acolo, așa am înțeles. Și ce face? Dă câteva lemne la cineva, ajută el să face treburile lui și asta. Noi rodari, murim. Dar ne interesează că suntem rodari, ce suntem, ce facem. Pe Bojdar Dimitrov întreabă el pe televizie, cine e rodari cu panari? Dar n-ai înțeles că nu suntem cu panari, mă. Vă lăsați o vorba asta cu panari, mă. Nu suntem cu panari, mă. Noi suntem rodari, mă. Noi suntem trași, mă. Mai face ceva linguri, ama nu-i rușine și lingurile astea ai noștri, are oameni mintos, că le făcea cu lingurile astea. Om mintos poate să o facă treaba asta. Țiganul nu poate, țiganul știe să furie. Nu poate să facă un lemn de la să curea să o facă lungă așa bună. Reportajul ăla a văzut rodaria din Hasco. Omul bătrân ăla făcea diblă. Noi zicem diblă, uitați-o, diblă. Ăsta e instrumentul tracilor, dibla asta. Cânta tracii. Muzica asta e de la noi, cântările așa ai noastre. Diblă face, ce lemne cu paii de-alea făcea el de pâină, ce meșter om, ce mintos om. Și a zis, ce a zis omul? Noi suntem cei mai vechi, uite, om bătrân nu zice treaba asta. N-a fost la școală, sigur. Ei, mai vechi oameni suntem noi aici, pe pământul ăsta. Oameni tânări care se face că a fost la școală, dar nu poate să înțeleagă ce sunt. Sunt grei să face țigani. E cum să dăm noi înainte? Mulțumesc! Mulțumesc, fraților! Fiți sănătos, Dumnezeu să ajute la toți soldarii. Lupta noastră o să meargă înainte. Mult așa că avem patrioți, mult așa că pot să zic ca Teodor, Marian, le veți așa în Facebook. Pe Marian îl cunosc, pe Teodor nu îl cunosc, nu l-am așa mult aproape, om patrioți și mă rog, nu țin ca ei așa să aibă, să scoale și să putem împreună să facem ceva. Fiți sănătos! Și la revedere! La revedere!